5. деца на възраст от 5 до 17 години и четирима медицински служители от Шумен са сред новозаразените с коронавирус в областта. От всички 60 инфектирани, 38 са мъже, а 22 жени, като най-възрастният е на 87 години. Положителните за COVID-19 в община Шумен са 48, от които 46 в града и по един в селата или Блъсково и Царев В Нови пазар са установени три нови служия. В Великопреславските села Меланово и Ловец са регистрирани съответно двама и един заразен. Във Върби Пешкото Нова Бяла река има един инфектиран, по един е отчетен в Никола Козлево и в село Боян. В Смядово случаите са три.